Господин областен управител, уважаеми гости, скъпи съграждани, може би това кръгово кръстовище не е най-важният, най-голямия обект в инвестиционната програма на Благоевград, но със сигурност е най-важен за нашите съграждани. Нямаше среща на предизборната кампания и да не се поставяше въпроса за предишното кръстовище като проблем, независимо от таксиметрови шофьори до пешеходци. Нямаше кандидат кмет, който да не беше заложил реконструкция на кръстовището. Аз съм сигурен, че от една страна ще облегчим трафика, от друга страна ще повишим безопасността. Знаете, че винаги, когато тръгне нещо да се прави, има и различни мнения. Погледнете, тогава обяснявахме колко метра е булеварда, защо беше наложително да отрежем, да се отрязат чинарите. Но, както виждате, в момента кръговото изглежда по съвсем друг начин. Има и засадени дървета, дай Боже, с времето ще поръстат. Няколко пъти казвам, тук молбата ми и към медиите да го отразят по-правилно, да обяснят. Кръстовището на зърнени храни е с организацията за кръгово. Значи във всеки един момент може да го трансформираме в кръгово, проблема е прелеза. Ще изчакаме 10-15 дни хората да свикнат с движението в това кръгово и ще направим опит. Пускаме с Солунски и Левски също кръгово и ако няма проблеми с прелеза, фактически почти целият град вече движението ще бъде в кръгови кръстовища. Дай Боже, до година да заложим и входа от към Югозападния и тогава целият тази ос от входа до изхода на града ще се осъществява само по този начин. Пожелавам безаварийно ползване и да не забравя да благодаря на правителството и на Министерство на регионалното развитие, защото част от цялата стойност на кръстовището 800 000 лева, 300 000 лева обаче се подсигуряват целево от републиканския бюджет за ВИК, за ВИК мрежата и тук е мястото, разбира се, да благодаря изпълнителите за това, че се справиха много бързо, много качествено, имахме много проблеми, тук вече излиза и проблема това, че няма подземен кадастър, но това е друга тема. Още веднъж благодаря и да кажа добре дошъл и на директора на областна дирекция полиция. Заповядайте. И със здраве да се ползва. Щях да забравя. Давам и надежда на много хора. Имам една позната, която 4 пъти я късат на изпитите за шофьорска книжка. Така че и това е другия положителен ефект.